За първи път в живота ми имам коледен календар, така че айде да го отваряме заедно. Реално имам малко повече от един, обаче тях ще ги отваряме после. Започваме с Хари Потър Лего календара, за който хора съм мега развълнуван. Ето това е номер 1. ОМГ, първото е мини фигурка на Хари Потър, сега ще я сглобя и ви я показвам. Вижте колко е сладък и даже с коледния пуловер от първия филм, ако сте го гледали, ще се сетите. И тъй като това стана твърде бързо, ще отварям най-рандъм коледните календари с ядене, които намерих. Първият от които е този гигантски коледен календар на Kinder. Отваряме. Добре. Имам малко киндер яйце. Дали вътре ще има някаква супер малка киндер награда. Този календар е на Пепа прасето. Кратки неща за ядене. О, това е бомбон Тофифи. Не е бомбон Тофифи, това е шоколадче. И последния календар. Отново на Kinder. О, има малко сърце. Изглежда много кют. Стига толкова сладко. Вие коментирайте дали искате да отварям целия календар наведнъж или пък по-скоро е така едно по едно да си ги караме до 25 декември.